Ако вкараме гол, тук ще падне стадион. Айде сините! Дойде денят, в който Левски ще трябва да играе срещу Тирето отново. Не трябва да губим този матч. Перфектно би било да го спечелим. Победа в този матч, мен лично, а вярвам и вас, ще ви отпусне и някак си ще ни накара да повярваме в титлата. Сега, истината е, че не трябваше да снимам този влог. Уговорката беше 15 000 абоната и го правя. В момента сме в подножието на 15 000 абоната. Не ги стигнахме, почти там сме, обаче вие сте луди. Вие сте абсолютно луди. В последния епизод на седмицата купихте толкова много членства. Казахте колко много го искате, затова ето ме тук. Отиваме на матча. Ще има емоция, ще има страст, хъс, ще има разочарования в този матч. Аз очаквам някаква много тежка драма. Много тежка драма. Само че преди да сме тръгнали, искам да ми кажете едно нещо, да напишете в коментари вашия първи матч, вашето първо дерби, дали преди 2016, преди прекръстването и така нататък, или след това, когато и да е било, напишете вашата история, напишете как си спомняте този матч за първ път, защото днес ще има дебютант на стадиона. Дебютанта днес е моя братовчет Васил, който е за трети път на матч на Левски. 2 от 2 сме. Първия беше с Локо София 4-3. Втория беше с Черно море 2-1. И сега отиваме да играем с Тиретата. Опиши ми какво си представяш, че сега те очаква. Имам чувство, че това ще е матча, на който ще има най-много вълнения. Но ние отиваме да ги надвикаме. Нищо, че бях болен в последните дни и нямам много глас, но отиваме да ги надвикаме. Добре, дай една прогноза. Според мен Левски ще бият 2-1. 2-1 за Левски, това е. 2-1 за Левски. Мартине, дай ти една прогноза. И аз така 2-1, като ще ги биеме в 90-та минута. С гол на? С гол на Макун! Левски ще стане ли шампион тази година? В принцип аз съм суеверен и Прогнози на винаги на този въпрос гледам да мълча, защото през годините отбора ме научи да страдам много. Да. Когато кажа, че сме шампиони, когато съм сигурен, че побеждаваме, винаги сме способни да направим невероятна издънка. Затова ще замълча за прогноза и за втория въпрос също. Категорично ще бъдем шампион, тук нямам просто колебани. Днешния матч мисля, че ще бъде един скучен матч, 0-0, 1-1, много нерви, малко футбол, така го виждам, да. Но Хикса няма да ни попречи да стигнем до голямата цел. Категорично голямата цел е постигната вече. Вече е постигната. Леле, наистина. Това наистина и мене малко настръхнах, като го чух това. Уверена съм, че ще станем шампиони и че днес матчът ще свърши или Хикс, или ще паднем. Колкото и да не искам. Аз мисля, че нашите много ще са спекли днес. Много. Малко като нас. Да. Очаквате ли да видите Хулио Веласкес сред феновете, понеже е наказан днес? Би било забавно, ама не знам дали ще дойде сред феновете. Според мен на него ще му се отдава да разпява гитката. Може, ако му дадат микрофона отдолу. 0-1 е матчът. 0-1. Аз казвам да. Значи 1-0, 2-0, 3-0. Айде сега голмайстори. Борас. Мале, човек видя ли Борас след гола с Арда, каква му беше радостта? Направо ги... Много искам този човек да вкара, защото оптимисти ли сте за титлата? Да. Все едно падаме с 9 точки, а то и водим заедно. И така е, да, обаче го има и самото притеснение, защото изпуснеш титла, като си водил с 10 точки, там 9 и... 2-1 за Левски. Да. 0-2. Аз мисля, че днеска ще си спечелим матча. Ще спечелим и в плейофите, колкото се може повече матча. И Левски ще е шампион. Нищо не ме спича. Излизаме и ги мачкаме. Знаеш ли какво си мисля? Сега знаеш, че Хулио най-вероятно ще е някъде около нас. Надявам се, примерно да фане знаме мегафон, нещо от сорта, както бехте илюстрирали. Ще е брутално яко това. Дарко ще изперка човек и ще ги накара да атакуват. Така си мисля. И много
много ми се иска. 1-2. Добре, голмайстори. Голмайстори, пак ще кажа Кристиян Димитров, както ти казах за накачването на самолета за Унгария. И Ради Кирилов. Ако вкараме ранен гол, 0-5. Ако не успеем да вкараме ранен гол, 1-мък. Хулио Веласкес да разпява публиката. Не, аз си го представям като Мауриньо в една количка с дрехи за пране, да го вкарат в съблекалнята на полувремето и да ги надъха и да ги дигне, да ги смажеме тия. 3-0. Головете ще вкарат. Бала, Ради Кирилов и зависи кой ще е нападател. Може би Пера, ако влезе. Тома, аз с тебе да видя, значи няма шанс. 100% няма да изгубиме. Първото, което. А аз мисля, че ако има Господ, трябва те как не биха с един рикошет миналия матч днеска, Господ трябва да им го върне. Може половина 0 да е много важно да биеме. И мисля, че ще биеме. Спокоен ли си, притеснен ли си? Опиши ми в моментната си емоция. Със сигурност съм притеснен, но заради това, че искам да станем шампиони. Заради матча скептично настроен съм. Надявам се да биеме, защото искам да станем шампиони и малко да усетят прасетата какво се случва. Единственото, което не ни се е случвало да правим като простотия, е да изпуснем 9 точки преднина. По принцип да, но точно заради това ние си обичаме Левски все повече, защото сме минали през ужасни неща. Надяваме се точно сега да ни се върне. И това си говорихме в крайна сметка и за купата. Губихме купи. Фили не прости, в Европа не се класирахме, дойде матч с Цирето и си направихме кефа. И го празнувахме, така че ще е трудно, ама пък затова накрая винаги е сладко, защото толкова години търпяхме, а и да не забравяме, че бяхме пред фалит. Напрежението се усеща, може да се реже с нож, улиците се пълнят. Както чухте до сега, хората са притеснени, хората са оптимисти, хората са песимисти, но едно е важно, стадионът ще е пълен, стадионът ще е в синьо и ще се тресе мощно! 2-0 за Левски. Кой ще вкара головете? Бала и двата. По-скоро съм оптимист винаги. Вамос, Хулио! Стипе Вуликич преди началото на матча е сред агитката и сега ще го питаме, ще вкараш ли гол, Стипе? Със сигурност ще отбележи още първото по време. Имаме късмет, днеска не е валял дъжд, може да се стъпва между редовете. Добре, стегнаме сърцето вече, няма да издържа. Второто, като нападаме към Г, нещата стават. И ето сега, първото ще атакуваме към сектор Б. В момента феновете на Левски ръкопляскат. Хореография посветена на Димитър Пенев. Ако вкараме гол, тук ще падне стадион. Ще падне стадион. Оранжевите влязоха с повече желание в матча. Нали ми се подиграваше, като ти го каза? Така беше. Що ме убеди така, бе, брат?
Голем си анализатор. Добре, сега, каква е схемата? Каква схема? Как ще ги бием? Нямам идея, Хулио знае, аз не знам откъде знам. Бати, изненадата на ще излизат първи. Това не се е случвало от 20 мача. Така не се дават картони! Така не се дават картони! Така не се дават картони! Но сега Хуан Перея време е просто да накаже На целия стадион на двама човека им е ясна тази игра. Това са Наско и Хулио обаче. Казах ли ви, че Перея ще ги накаже? Шампион! Видове отбори, обичаме ви, сини шампиони! 15 минути! 15 минути! Остават 7 минути. 7-те най-важни минути на Левски в модерната му история. Няма Ала Бала! Има Евертон Бала! Никога времето не е минавало толкова бавно. Давай! Буца, айде де! Край на мача, 1-1. Не знам кога последно ме е било толкова яд. Печелиш този матч, туто финито на първенството. Туто финито. Ама не, братче. Ние сме Левски, трябва да ни вкарат последната минута. След като играеш срещу абсолютно всички футболни закони и си на път да спечелиш първенство, в което има 3 по-богати клуба от тебе. 3. Не 1, не 2, а 3. Просто не мога да повярвам понякога тази бълъщина наистина ми идва в повече. И ако има матч, в който си мисля, че съм устарял с 10 години, това е днешния. Рядко, знаете, спокоен човек съм по принцип, ако сте ме виждали на стадиона и в предаването, нали, понякога се ядосвам, но по принцип съм спокоен човек. Днеска, братче, този гол не мога да повярвам. Още не мога да повярвам просто какво се случи, но остават 6 мача, трябва да сме с Левски. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, извинявам се, че ми е малко паднал гласа, но харесайте видеото. Ударете един хайп, абонирайте се за канала, да я минеме тази 15-ка вече и газ към плейофите. Айде сините! Let's get rock and roll.